Чешмичката беше изградена в началото на 2016-та, като първият вандалски акт е регистриран още през октомври миналата година. Русенци нямат обяснение защо тя се е превърнала в постоянен обект на подобни прояви. За мен това не са хора. Какво съзнание? Нямат съзнание. Не са хора. Това нещо струва пари. Трябва съвета да го плати, нали? Аз не знам кой трябва да го плати, нали? И отново средства, отново пари, ама ние затова сме на Досхал. Това е от вандализъм на подрастващите най-вероятно. Не е нещо по-сложно от това. Ние работим за тези пари. Това е положението. Какво да кажа друго? Затова русенци дават и съвет към хората, които се позволяват подобни вандалски актове. Всеки човек трябва да има достатъчно съзнание да не прави тия глупости. Детските години, като ни възпиташ детето си, той става вече неконтролируем. Да са малко по-интелигентни и да се съобразяват с градската обстановка, и ако искат да живеят в един хубав и красив град, трябва да се грижат. А община Русе отново апелира. За подобни прояви гражданите да сигнализират на телефон 112 или на електронния адрес на администрацията.